Казвам се Дарена Драгоева и това е скромният ми дом, в който се случва магията. Това малко тясно и мрачно кътче е причината за моя успех. То ме кара да искам да изляза навън и някакси да уловя всичко това, което остава незабелязано. Ако трябва да съм честна, имам чувство, че всеки ден тук ми е като едно непрестанно дежавю. Една омагьосана рутина, която обожавам до дъното на костите ми. Да отивам да си направя кафе, сядам пред лаптопа и започвам. Започвам да търся перфектния кадър, перфектния ловен миг. Прелиствам през тези ловени мигове, търсейки нещото, което ще ме накара да остана, което ще ме накара да се потопя до толкова в него, че да се изгубя. Но повечето пъти се изгубвам единствено в самото търсене. И това беше основната причина да съм това, което съм в момента, а именно търсач. Но не само в интернет търсачката да се ровя и да се рея, мрънкайки и критикувайки само това ми е прекалено право, това ми е прекалено криво. Не. Това ме накара да стана от газа си и да се насладя на света по мой си начин, определяйки сама правилата за него, композирайки си го по моя начин. Правилния начин. Имам приятели, имах приятели, които трябваше да ходят на университет или на курсове в интернет или всякакви такива неща, за да ги учат как да снимат или на перфектна композиция, правилото на третините и прочее. Но при мен не става така. Кой ще ме учи мене на перфектност или на перфектна композиция? Аз славям това, което сметна за красиво. Ако не е такова, просто го правя да изглежда красиво. Това не се учи, то си е тук. Истината е, че няма какво толкова да се види, ако не знаеш как да го покажеш. Колкото и красив да е света, той не знае как да разгърне пълния си потенциал. Но затова съм тук, за да му помогна да се разгърне. Да, знам, че звучи надуто, но стига. Всеки артист говори така за себе си. А ако не го прави, как очаква да стане велик? Но според мен тайната се крие не в това, че го правя за света. Според мен тайната се крие в това, че го правя за мен. Аз искам да видя света по този начин, затова аз го запечатвам по начина, по който смятам, че трябва да бъде. За да мога да погледна на света по начина, по който си заслужава да се види. За да мога да го споделя с вас, хората, и да може да му се насладим заедно. Сега май е момента да си призная, че не понасям света. И просто трябваше да си намеря начин, по който да покажа, че го харесвам. Май по-добре да го изрежем това. Но признавам си, с всяко едно натискане на бутона аз се влюбвах все повече и повече в света. Улавяйки изящната му красота, кадърът заживяваше все по-силно с всеки намерен ъгъл, всеки преценен ракурс. Припомняйки си след всяка една снимка, защо има смисъл да живея, да бъда тук, запечатвайки живота в най-перфектната му форма. До тук всичко върви добре, нали? Да, защото това е частта от историята, в която всичко се преебава. Частта, в която разбирам, че цялото това дежавю е един омагьосан кръг, в който малко или много ми е писано вече да се въртя. Усещам нещо в мен да се е променило. Нещо, което ми бе нужно, дневно да се самозалъгвам, че това, което имам, това, което виждам, ми стига. Грешала съм. Всеки артист е преминавал през подобна криза. Или се бъркам. А ако не се бъркам, може би ти, който гледаш това в момента, не си никакъв артист. Защото може би не знаеш какво е да видиш света по един и същи начин. След всеки запечатан кадър да се опитваш да намериш нова гледна точка на него, колкото да наречеш погледът ти уникален. Един по рода си. Но в момент като този си мислиш, че не е. Мислиш, че е изтъркан, точно като всички останали. Тогава колкото и места да сменяш, колкото и ъгли да търсиш, всичко ти се струва напълно еднакво. Опитваш се да търсиш това,
което не е забелязано още, но самият ти нямаш очите за него. И тогава просто спрях. Спрях да виждам света красив. За добро или за лошо, просто така се получи. В моменти като този човек разбира колко е никой без нещото, което го е изградил като индивид. Без нещото, което му е давал поне малко пъстрота в сивото ежедневие. Опитвах се да се примиря с лошата участ, която ме е връхлетяла, но не можех. Самата мисъл за това, което имах, прави загубата още по-тежка. Особено, ако си помисля, че мога и да не си я върна отново. Знаеш ли, в моменти като този се сещам за семейството ми. Преди те бяха моята опора, моята подкрепа във всичко, което правих. Те бяха единственото смислено нещо за мен до момента, в който не бяха изместени от другото най-смислено нещо за мен, което реши да изгуби своя смисъл и да ме остави сама. Проблема е, че отблъснах хората, които обичам, за да правя нещата, които обичам и за да се чувствам най-накрая себе си. Избрах да търся красотата на света, пренебрегвайки красотата, която имах. Тя беше намерила мен, а все пак реших да я търся. И какво намерих? Сега всичките неща, които обичам, очевидно не обичат мен, поради една причина или друга. Дори не знам защо ми е толкова тъжно сега за тях. Чудя се дали би ми било толкова тъжно, ако имах вдъхновението, което ме караше да забравя за всичко. Защото то беше всичко. Не знам, не. Може ли да го отрежем това? Имам нужда от минута. Да, благодаря. Вече съм по-добре. Окей, снимаме ли? Добре. Това, което исках да кажа е, че вече ми е писна от всичко това. Писна ми и трябва да направя нещо вече. Всеки ден, не правейки нищо и в чудене на какво, най-накрая го измислих. Вече го измислих. Ще отида някъде там, в незнайното. Някъде там, където човек рядко му хрумва да отиде. А ако му хрумне, самия той може би не е видял нещото, което си заслужава да се види, което си заслужава да се улови. И тук е момента да ви кажа, че идеята за този документален филм е лично моя. Идеята за този филм е да бъде нещо като бележка за Чао или автобиография, която един ден ще види бял свят. Не знам, зависи от развоя на нещата. А може би ако гледате това видео, значи не съм се прибрала, за да скрия това видео от вас. Което най-вероятно значи, че съм умряла. И някой, на когото му е пукал за мен, се е сетил за мен, потърсил ме, разбил е вратата и е намерил филма, който гледате в момента. Или пък не. Може и да е оператора, който не е за да заснеме кадрите навън, които нямаше как да заснема сама. Операторче, ако това си ти,
Пич, знам, че имаш изпити за взимане в Небело, но не дей да се надяваш да вземеш и да покажеш историята на живота ми и да завършиш с нея. Въпреки, че това ще е бати добрия документален филм. За момичето, което не искаше да остане изгубено, защото е отишла да намери нещото, което трябва да намери, за да види света отново такъв, какъвто е. Да види това, което другите не могат да видят, изгубвайки се някъде там, в търсене на перфектното.